жители на село Каравелово! За мен е чест да присъствам на националния празник, който организира кметът Славка. И искам да ви поздравя 138 годишната от освобождаването на България. Дата, която е записана с червено в календара. Тази дата обединява българите, а не ги разделя. Затова и днес сме се събрали тук, пред паметната плоча на дома, където е живял Стоян Комитата. Ние само може да се гордеем, че имаме такъв съселянин и такива герои, които е дало нашето село за освобождението на България. Защото днес, като погледнем какво става в историята ни, как тази история иска да бъде подменена, и то не кой да е, а нашите управници, които за жълти стотинки искат да ни продадат. Какво ли би казал Вазов, който написа по дигото за това, което днес нашите историци се опитват да подменят историята, като казват, че сме имали съжителство с турците. Нима това съжителство е било толкова добро, че за да загинат толкова хора и на Шипка, и в Плевен, и в Стара Загора, и страшното, казва тук в Карлово. Ето за това ние днес сме се събрали, за да почетем този празник, да кажем гордо, че сме българи, че сме наследници на тези герои, които отдадоха живота си, проляха кръвта си, за да може днес да има България. Тази България, която беше разделена след освобождението на 5 части. И въпреки това, днес можем спокойно да се гордеем. И се радвам, защото виждам, че това ще бъде завещано и на нашите деца, и на нашите внуци. Позволете ми още един път да благодаря за поканата, която ми беше отправена, да поздравя всички вас и да ви кажа: България ще бъде! Амин. Амин. Уважаеми каравеловци, 138 години ни делят от онзи 3 март, когато в Сан Стефано се полагат подписите, ознаменували края на руско-турската война и раждането на българската свобода. 3 март е ден, в който народът ни стои на колене пред подвига на руските войници, румънските и фински войни, на българските опълченци, апостолите на българската свобода и всички, които със своята саможертва вградиха живота си в олтара на свободата. Поклон пред героите от село Каравелово, дали живота си за свобода и записали със своя кръвен дан село Каравелово в българската история. Гордост за нас, каравеловци, е опълченица Стоян Минчев Комитата, роден през 1850 година в село Гилери. Пример за подражание за него е бил неговият по-голям брат Неделчо. Той е участвал във войната на Сърбия за освобождението й от турско робство и там е получил кръст за храброст. Още като малко момче, Стоян Минчев се отличавал с ум и сила. В него рано заляга мисълта, като порасне, да се бори за свободата на България. След убийството на 2 местни турци, Стоян бяга в Румъния. По това време там е имало много българи хъшове. За да изкарва прихраната си, той става чирак при един румънски бузаджия, търсил е късмета си в различни градове и села, но най-много е престоявал в Плоещ и Браила.
За службата на Стоян Комитата във втора опълченска дружина и за участието му в боевете на 19 юли при Стара Загора, на 9, 10, 11 и 12 август 1877 година при защита на Шипчинския проход и на 28 декември същата година при село Шейново му е издадено свидетелство номер 1022 от руската армия, подписано лично от командира на втора дружина, подполковник Куртянов и дружинния поручик Богушевски, който сега се съхранява в музея на революционното движение в град Пловдив. След войната Стоян Минчев е награждаван с 3 медала за участие и кръст за храброст 4-та степен. Създава семейство, отглежда деца, радва се на внуци. Умира през 1936 година. Погребан с опълченските си дрехи, с медалите си и с военни почести. Стоян Минчев, Комитата, предаде на децата и внуците си комитския дух и остави фамилното си име Комитов, което сега носят неговите потомци. Друг каравеловец взел участие в сраженията на Шипка е Митко Юрука, дядо на Ранчо Женков, който умира след освобождението в село Каравелово. 3 март е символ на това, че общата воля и обединени действия са гаранция за преодоляване на трудностите, пред които всеки един народ неизбежно се изправя. Днес, когато честваме освобождението на България, ние отново преоткриваме и преосмисляме свободата като ценност. За нас, българите, тя е белязана с особен знак, изстрадана в 5-вековно робство, силно пожелана и мъжествено устоявана. Тя е символ на достоинството ни като народ и на нашата отговорност пред бъдещето. Затова, нека да предадем на децата си завета да тачат и пазят свободата, да обичат отечеството си и да строят с разум и сърце, отговорно и вдъхновено, своя нов, по-добър и красив свят, за да бъде в сигурни ръце бъдещето на България. Честит национален празник, скъпи каравеловци! Поклон пред величието на всички знайни и незнайни мъже и жени, дали живота си за свободата на България. Браво! 3 март, чакан празник, свята дата. 3 март, ден рожден на свободата. 3 март, народът ни добрува. 3 март, мир България празнува. Само се поместиш на тази. Сега ли почва за помощ? Нека носим още срама по челото, синела от бича следи от теглото. Нека спомен лют от дни на позор да висне като облак в нашия кръгозор. Нека ни обрича историята, века, нека е трагично името ни, нека беласица стара и нови и бадат в миналото наше хвърлят своя мрак. Нека да ни сочат с присмехи обидни щупените окови и дирите стидни по врата ни още от хомота стар. Нека да свобода да ни бъде дар. Нека. Но ние знаем, че в нашето недавно свети нещо ново. Има нещо славно,
что гордо расступва нашите гърди и в нас чувства силни, големи плоди. Защото там не иде навръх планината, що небето синьо крепи с рамената. Издига се някой див, чутовен връх, покрит с бели кости и с кървав мъх. На безсмъртен подвиг паметник огромен. Защото в Балкана има един спомен, има едно име, що вечно живей и в нашата история като легенда грей. Едно име ново, голямо, антично, що отговор дава и смива срамът и на клеветата струшава зъбът. О, Шипка! И деня младите дружини как троху да памят! Конските движи трепетно повтарят на воля. Изкъпи ужасни. 12 път гъсти орденазят урвата дива и тела я стелят и кръв я залива. Бури подир бури, роят след роят. Сулейман безумни сочи върхат пак вика: търчете, Абу Сараите! И ордите тръгват викове сърдити и Аллах грамолно въздуха разпра. Върхът отговаря с други вик: ура! И снов дъжд куршуми, камъни и дърве, дружините наши отискани с кърве, пушкати отблъсват без сигнал, без ред. Всякой гледа само да бъде напред и гърди геройски на смърт да изложи и един враг мъртъв да положи. Пушкалата екнат, душите риват, асите налитат и падат и мрът. Идат като тигри, бягат като овци и пак се завръщат. Българи орловци, като лъвове течат по страшния редут, не сещат ни жега, ни жажда, ни труд. Штурмът е отчаян, отпорът е лют. Иднивет се бият, а помощ ни. От никъде взорът надежда ни види и братските орли не хвърчат вънта. Нищо, те ще паднат, но честно, без страх, кът чепа спартанци под сгънта на Ксеркса. Балазите идат, всичките на Стрекса, последният напън вече е настал. Тогава Столетов, наший генерал, ревна гороломно: млади опълченци, венчайте България с лаврови венци! На вашата сила царя повери прохода, войната и себе дори. И тези думи силни дружините горди очакват геройски душманските орди, бесни и шумящи. Ау, геройски час! Вълните намират канарито газ. Патроните липсват, но волите траят. Щикът се причупва, гърдите устаят. И сладката радост до край да измрат пред цяла вселенна на то славен ръд. С една смърт юнашка и с една победа. България цяла сега нази гледа. Твоя враг Изтокие! Тя ще ни съзре, ако би бегали! Съзрем по-добре! Няма вече оръжие, има хекатомба. Всяко дърво мега, всякой камък бомба, всяко нещо удар, всяка душа плам. Камъни и дърве изчезнаха там. Грабайте телата! Някой се изпречка и трупове мъртви фрактаха в чашка, като демони черни на черни роят, като урят, струпаят като живи пак, и турците тръснат друг път невидени, дърно да се бият живи и умрели, и въздухът сете съвсем изгиби. Помнят се обръща на смъртни мечти. Дружините горди, като скали твърди,
Желязото срещат с гърди железни и хвърлят се с пести в свирепата сеч, като ви харно чуми ръпеч. Но нови по-нови от орди династи жълтат, потопяват погледни наши. И още миг ще пахне заветният хъп. Веднъж Радецки пристигна с гръм. Шуми препраща славата му дивна, като някой ек, от урва на урва и от лев. Инче 5 минути имаш право. Дайте да стави. Дайте въжето да държим. Дъща. Има веке само въжето. Давай! Тръгай отпред. Айде. Що, бе? Ради нопче ти що? Айде. Ей, с това батко. Браво! Биваше! Браво!